Грехът на сместването. Дейвид Уикърсън, 1 август 1983 г. Колко църкви познавате, които са преизпълнени с прекрасното присъствие на Исус Христос? Къде вярващите са в такова благословение и страхопочитание и се събират в свята тишина? Където никой не се осмилява да бъде лекомислен или да се държи глупаво? Къде пеенето е толкова изпълнено с Христовото присъствие, че грешниците плачат? Къде отстъпникът и нечестивият грешник се чувстват толкова нещастни, че или бягат към отара, или напускат църквата? Къде проповедникът е толкова помазан, че лицето му блести с свръхестествена слава и думите му имат изобличаваща сила? Колко християни познавате, които живеят в славната победа, която е следствие от прекарването на много време в присъствието на Исус? Познавате ли някой, около който е вълнуващо да бъдеш, защото можеш да почувстваш победата и мира в тях? Къде са тези, които се радват от събаренето на крепости, от примахването на злото въображение? Победоносни са над плътските страсти и които са намерили и са се отпуснали върху силната мишца на Господа за всичките си болки, проблеми и страхове. Колко малко църкви, колко малко пастори и колко малко християни има, които са живи и изпълнени с силата на Христовото присъствие. Защо? Защото това поколение християни е виновно за греха на смесването. Ние сме се изолирани от действителното присъствие на Христос, защото повече не искаме да сме отделен народ. Ние искаме да се смесим. Ние искаме да сме различни. Да се смеся означава да комбинирам или да съчетая в една маса, така че индивидуалните характеристики да изчезнат. Е Смесването на двата елемента ги кара да загубят отделните си уникални качества и да придобият нов, еднороден характер. Това не описва ли случващото се в християнските среди днес? Божият народ иска да се смеси и за това те скоро губят своя уникален, различен и специален характер. Губят своя богогоден характер и придобиват характера на света. От самото начало Бог реши да разкрие своето присъствие само на специален, отдален народ. Той избра да разкрие себе си чрез Израел, стигате да избегнат греха на смесването. Понеже вие сте люди свете на Господа, вашия Бог, вас избра Господ, вашият Бог да бъдете немо собствен народ, измежду всичките племена, които са по лицето на земята. Второзаконие 7.6 Моисей знаеше, че имаше само едно нещо, което ги правеше специални, или различни от всички останали народи на земята. Това не беше защото самите те бяха достойни или святи, а заради присъствието на Бога е разкрито сред тях. Самите те имаха действително присъствие на всемогъщия Бог. И Господ каза, самият аз ще върга с тебе. А Моисей му рече, ако ти не дойдеш с мене, не ни извеждай от тук. Защото как ще се познае сега, че съм предобил твоето благоволение, аз и твоите люди? Нали чрез твоето дохождане с нас, така щото да се отделим аз и твоите люди от всичките люди, които са по лицето на земята? Изход 33.14.16 Ето. Едно решаващо доказателство, че Божият народ е специален и различен. Действителното присъствие на Господ е сред тях. Отнемаме Неговото присъствие и няма да има разлика между тях и останалия църковен свят. Всяка църква или хора, които се хвалят, че са се изпълнили със Святия Дух и държат на пълното Евангелие, но не притежават завладяващото присъствие на Христос, което работи сред тях, са толкова обикновени, колкото и всяка друга мъртва суха църква. Ние сме специални, различни, само когато Христовото присъствие е напълно разкрито между нас. Бог предупреди Израел, че всяко смесване с света ще го накара да отдръпне присъствието си и те повече няма да бъдат негови специален канал на откровение. Беше им заповядано да се справят безмилостно с нечестивия езически дух на времето си. И когато Господ твой Бог ги предаде на тебе да ги поразиш, тогава ги изтреби като на Бога обречени да не правиш договор с тях, нито да ги пожариш, да не се жениш между тях, защото ще отвърнат синовете ти да ме следват. Второзаконие 7.2.4 Исус Навин също предупреди Божите деца, но те ще бъдат клопка и примка, бичове по ребрата ви и тръне в очите ви, докъдето изчезнат и стая добра земя, която Господ вашия Бог ви е дал. Исус Навин 23.13 Предупрежденията на Исус Навин са ни нужни днес, така както бяха необходими на Неговото време. За мен това обяснява голямата част от болката в живота на някои християни. Помислете за това, широко разпространената скръп и тръни, причинена от афинитета ни към света. Това е прекия резултат от греха на смесването. Израел обичаше да се смесва с останалите народи. Божият народ беше решен да се отърве от всичко, което го правеше различен от останалия свят. Те мразиха да бъдат укорявани, че са отделени. Искаха цар, както останалите народи. Искаха сексуална свобода, както останалите народи. Искаха да флиртуват и да се отдават на блудство, и въпреки това да покриват отара със сълзи. Искаха страстите, немравността, порнографията, блудството и идолите на останалите народи. Затова те отхвърлиха неговите заповеди да бъдат отделени и специални за него. Съгрешиха и станаха горделиви и суетни. Направиха си лети образи и се поклониха на небесните творения, за да могат да вършат зло в Божите очи, като нечестивите. Господ впрочи отхвърли целия Израилев род, унижи ги и ги предаде в ръката на разгребителите, докле ги отхвърли от лицето си. Четвърто царе 17-20 не беше необходимо Израил да търсят съветници, духовни консултанти или пророци, за да разберат защо са толкова изтормозени и изпълнени с отчаяние. Те знаеха причината за нещастието си, знаеха защо бедите се трупаха върху тях. Присъствието на Господ си беше отишло. Бог ги беше отхвърлил като канал на своето присъствие и ги беше предал на грабителите. Разбира се, не всички, които страдат, са отхвърлени като канали на Христовото присъствие. Мнозина са болни и страдат, защото, подобно на Давид, Бог търси да разкрие повече от присъствието си на страдащите или на тези, които са близо до тях. Но контекстът тук говори за хора, които живеят в умствен и духовен турмоз защото са отхвърлили своето място в Бог. Преобладаващото послание на пророците беше «Вашите беззакония са ви отвърнали от Божието присъствие». Еремия попита Израел а «Защо Господ Бог наш ни направи всичко това?» След това той им отговори «Защото изоставяте Господа и се смесихте с светските нечестиви хора около вас». Еремия 8.19 Бог говори на своя народ чрез пророка си «Не се е ли от мене?» казва Господ не ще ли пред мене? Но тия люди имат бунтовно и непокорно сърце. Вашите беззакони отвърнаха тия неща и вашите грехове ви лишиха от доброто. Еремия 5, 22-25 Чуйте Божия обвинителен акт срещу тези, които се смесват с другите народи. Отластяха, лъщят, дори и преляха със своите нечестиви дела. Еремия 5, 28 Исаия плака, защото Сион запустя. Ерусалим е опустошен. Нашият свят и красив дом, където бащите ти се биде изгорен с огън и всичките драги нам неща запустяха. Исаия 64, 9-12 И той извика. И няма човек, който да призовава името ти, който да се пробуди, за да се хване за тебе, защото ти си скрил лицето си от нас и стопил си ни, поради беззаконията ни. Исаия 67, 4 Бог не ми ли постъпи. На тях не беше ли показана благодат? очуйте нежния нежният апел, който Бог беше отправил към тях. Простирах ръцете си цял ден към бунтовнически люди, които ходят по недобър път след своите помисли. Исая 65.2 Исая продължава да описва резултатите от тяхното смесване. Те започнали да жертват идолите, да ядат свинско месо, да къдят на тухлените отари. Израел се беше смесил, беше загубил уникалния си характер и беше възприел характера и идентичността на света. Затова Бог скри лицето си от тях, отхвърли новият им характер и отдръпна присъствието си. Толкова ли сме слепи, че пропускаме това, което Бог иска да ни каже в Стария Завет? Колко по-ясно трябва да стане, че Бог не търпи смесването ни с несвятото и нечистото? Защо трябва да има такова отделено свещенство в Стария Завет? За да ни даде пример за Божието твърдо посвещение да разкрие себе си чрез един свят, чист и отделен народ. Когато влизате в шатра за срещане, да не пиете вино или спиртне питиета. Ни ти, ни синовете ти с тебе, за да не умрете. Това ще бъде вечен закон във всичките ви поколения. Както за да разпознавате между своето и мръсното, и между нечисто и чисто. Левит 10.9.10. 10. И бъдете свети на мене, защото аз е Ова съм свят. И ви отделих от племената, за да бъдете мой. Левит 20.26. Това е специално послание на Стария завет един специален, отделен и различен народ, който ще поддържа Божията кауза на земята чрез изявата на неговото присъствие. Ездра попита своя народ. Ще нарушаваме ли Божиите заповеди и ще се присъединяваме ли към тези, които показват афинитет към нечестивите? Затова не можем да устоим пред враговете си. Израилевият народ, свещениците и левитите не са се отделили от хората от тази земя и постъпва според техните мерзости защото те са смесили святото семе с хората от тези земи. Ездра 9, 1, Новият завет дори по-силно осъжда грехът на смесването. Няма нищо по-силно в Новия завет от предупрежденията на Павел за авенитет към света. Не се впрегайте заедно с невярващите, защото какво общо имат правдата и беззаконието, или какво общение има светлината с тъмнината, и какво съгласие има Христос с или какво съучастие има вярващия с невярващия? И какво споразумение има Божия храм с идолите? Защото ние сме храм на живия Бог, както рече Бог. Ще се съселя между тях и между тях ще ходя, ще им бъда Бог и те ще ми бъдат люде. Затова излезте и сред тях и отделете се, казва Господ. И не се допирайте до нечисто и аз ще ви приема и ще бъда ваш отец и вие ще ми бъдете синове и дъщери, казва всемогъщия Господ. 2 Коринтени 6, 14, 18 В Стария Завет, когато Бог искаше да разкрие силата на своето присъствие пред нечестивите египтяни, той първо начерта линия на разделение между Божия народ и Гошен и останалата част на Египет. И Господ ще постави преграда между Израилевия добитък и Египетския добитък, защото в това време аз изпращам всичките си язви върху сърцето ти, за да познаеш, че в целия свят няма подобен на мене. Изход 9.4.14 Бог иска света да види разликата между Неговия народ, който го обича и останалата част от невярващия свят. Той иска да бъдем пример на освободен и победоносен народ, който се доверява на могъщата му мишца да ни избави от всичката вреда и зло. Демонстрацията на ужасяващото Божие присъствие, което работи сред неговите деца, порази сърцето на фараона с голямо изобличение – тогава Фарон изпрати да повикат Моисея и Аарона и им рече. Той път се греших. Аз и людите сме нечестиви. Изход 9.27 Причините за отделянето от света днес са същите. Бог още веднъж нажертава линия между своя народ и нечестивата епоха, така че това поколение да познае по цялата земя, че няма никой като него, който така да избавя. За нечестивите от тази епоха изявата на Господното присъствие трябва да е още по-голяма, защото Нищо друго няма да ги порази с изобличение за грях. Святият Дух беше изляд така, че цялата плод да дойде под силата на Христовото присъствие. И да бъде изобличена за грях, праведност и съдба. Всичко, което е смесено със света, никога не може да бъде притежание на Бога. Никога не може да бъде канал на Христовото действително присъствие. Нашият Господ ще напише и хавот над дума на всеки служител, който се е заквасил с духа и методите на този свят. Той ще прегори и ще прогони всеки служител на Евангелието, който гледа към Содом. Ще отдръпне присъствието си от всеки считаш себе си за вярващ, който купне за удоволствията и примамките на света. Те ще бъдат изоставени, сухи, празни и объркани. Той не може и няма да повери своето свято присъствие на някой, който не е достатъчно отделен от света и не се е предал само на него. Непокорните служители не ще застанат срещу дявола и моралния опадък на последната епоха, те веднъж и завинаги ще изгубят божественото докосване и въпреки, че някои от тях ще се спасят, те ще бъдат считани за недостойни за помазанието. Ако сте от този свят, вие не сте от неговия. Исус каза, аз не съм от този свят. Йоан 8:23. Говорейки за истинските си ученици, той каза, а те не са от света, както аз не съм от света. Йоан 17:16. Отново, аз ви избрах от света, за това светът ви мрази. Йоан 15.19 Наистина ли разбираме какво ни казва Исус? Направил съм и различни от света. Те ще ви мразят поради моето присъствие във вас. Ако това е така, защо се опитваме да се сприятелим със света? Защо смесваме тяхната музика с нашата? Защо търсим тяхната благосклонност? Защо препятстваме морала си, за да го напаснем към техния? Защо търсим тяхното одобрение или благословение? Ние не сме от този свят, трябва да приемем, че сме различни и да спрем да се опитваме да бъдем като тях. Светът обича своите си, но ние не сме от него. Боже, помогни ни с радост да приемем специалния ни характер на отделени и различни и да се откажем от света. Само тези, които истински не са смесени със света, които са отделени за Христос, имат сила да го спасят. Не любете света, нито каквото е на света. Ако люби някой света, в него няма любов към Отца. 1 Иоан 2:15. Отец люби изгубените. Християнинът, който се е смесил или служението, което се е смесило, не е способно да познава или участва в любовта към неспасените. Любовта на Отец към изгубените не е в тях. Смеселият се християнин показва липса на почет към самия кръст на Христос, защото ако Той даде себе си, за да ни избави от настоящия злосвят, как е възможно ние да участваме по някакъв начин в него? Светия Дух дори сега призовава истинските последователи на Исус Христос, отделяйки, участвайки, пресявайки и ги подготвя за един специален народ, за да възвърне славното си присъствие, което ще разтърси земята. Народ разпънат за света, готов да се бори срещу властите и началствата на тъмнината и срещу цялото духовно нечестие във високите места. Съществува само една тъжна альтернатива за тези, които се смесват със света. Прелюбодейци, не знаете ли, че приятелството със света е връжда против Бога? И тъй, който иска да бъде приятел със света, става враг на Бога. Яков 4:4 В тези последни дни неговите приятели или врагове ще бъдат определени според това дали са се смесили или са се отделили.